Той е X-Factor, умрява, не. Може това да се рехне. Абе, при можех да му вляза с Full DPS, бе. Той не ми пречи толкова много. X фактора не трябваше да умира, за да го направим. Той умря в началото. И той само с Full DPS е абсурд Magic Fan да му слагаш това нещо. Само с Full DPS бива на страна. Двамата с теб ще го направим X фактора му гибне още живот. Само добре. Ако може да оцелее малко повече. Това не е истинското е. Ух, майко! Е, това е истинското, дед, той би по него. Надолу слезе истинското. Много, нямам много пара, човек. Добре, ай с следващия това наистина ще вляза с фул DPS. Само с... Ба... Що е само на барно? Дай тогава. Ама да стане ли още 4-5 сплита направи това нещо, ще стане с милиарди лайк, човек. Just saying. Пуснала ми е жълта броня от облаци, сега ще ви е каква. Не е супер тъпа. Остана, колко е това? 600 хиляди ли е? Колко е? Искам ултимата, аре, давай. Това е истинското, май да бия по него. Те ми се струва, де. Не, иллюзия. Ако е истинското, ето къде е било истинското, бре. Е, това да бих по него беше, бе, човек, на 100 хиляди остана. Бре, аз не мога да бих. 100 хиляди е един милион, те много си фримала. Не знам, човек. Убили ли? Не знам. Дроп има ли? Да. Умря. Айде ми 40 мъжки файн. Какво? Какво на донкото даде легендарно ли? Да показва, бе, мен със кръз. Кво ти дали? Спектрум. Фил. Бах ти легендарно, човек, не сте да направо. Спектрум. Ма така бика е легендарно, намазах, а?